Юбилейни спектакли 125 години Софийска опера Норма от Винченцо Белини на 25 март. Нова българо-италианска копродукция на Софийската опера и Арена ди Верона под режисурата на Уго де Ана с участието на изтъкнати наши и международни артисти. Диригент Григор Паликаров. Не пропускайте Норма на 25, 26, 27, 31 март и 1 април в Софийската опера.